И давайте, приятели, аз съм... Кой бях? Не помня. И ще отварям кончест. Ей, сега, точно. Чай да го наместя. Дека ми стана много добър. Всички, които играят до сега, започват да кончест. И пак до сега бях в тази арена. И сега... До сега бях в друга арена по-точно. Преди, че до сега бях в друга арена. Все пак съм на 6. Аз го смятам, аз си ги смятам. Аз си ги смея. Как някаква да обичам? Дай. Идва. Ай, наистина дойде, чак. О, не, шоутайма. Кой ще получа илкота? О, не знаех, извиняйте, дейте така иначе. Да, едно лудо комбо. Ако стане пусна принц, не, ще пусна първо хок. Той хога и принца сега почти едно и също. О, има мирор. Нико. Така да искам. Добре, ако съм прав, ще пусна принцето и не знам какво да правя. Предавам се. Кажете ми отговор. Ама 100% пусна принца. Който си... Ще ми чупят кулата и те ми викат казваме. Ти му хубаво, че събах конче. Краун честа. Но той клон честа събах. А нямам клон. Ако ще я да ви кажа. Ако искате, напишете ми коментар, аз ще го видя, разбира се. Напишете ми ако искате. Ако искате да направим един клон, в който иска да влизам. Ще отворим за всички. Бех малко гол. Голта, като видях на подсети, сега ще ви покажа Морта. Да го отворим просто. И епикартата е... скриншот. Чакай. Пудя. Знаете ли какво имам? Той има една оферта за фриз, но аз вече имам фриз. Да, взех го от офертата, вижте, тук е 2000, аз го взех за 1000, хаби си парти. Взех го и вече имам такой, както знаете, нашия монумент долу горе. Се потвърждава тук, трябва ми Legendary карти. Нямам нито една. Тук всичко имам. Тук нямам епиците. Тук нямам всички. Дай ще направим на 2 битки. Как е на 2 битки? То имам време за 8 битки. Хихихи, не чак 8 дена. Добре. Спиртай. Не, волка. Майзе волка. Майзе шотайна. Зап! Аз ще го запна първи. Seriously, bro. Ако ще си кажа, вземи принца, ама ти какво ще правиш? И пуснем зап. Нямам лемпа, точка. Пак е случай набрах малко демидж на арена. Много бъркам думите тасоте. Остана ясно, отдавна съм го пуснал. Файбъл. Трябва да се разрешим доклада. Един удар! Точно така те искам. Ще го вземем. От аз го убих. Ива един не гледа. Къде ще знае?
Айде, обърках се само. Объркване на прецик. Не е готов. Просто да е без... Ей тук до короните, без това не ми пречи до короните. До короните си е бомба. Fireball! Fireball! Showtime! Music! Идва! Че едновременно стелнаха. Вода. Вода гореща, искаше гореща. Дай нападам. Той пусна хокъй. Аз си не заусет. Не съм тъп. Споко. Вторя. Течка, тъга. Бърка се. Нали така. Да. Какво стане, ако пусна хога на стена? Той ще термина на такова. Не се. Не. Той ще се пазим. Убихме една такова, ще се пазим. Няма смисъл, аз нападам. До играта си го знае си, че аз просто се нападам. Не за ти. Фор. Не падам бързо. Добре, students! Go, students! Добър, екия скердите тук, ако направиха тук оргия стана. После не мога да го кача в YouTube. Да, левел 2 ми е дракона. Вчера ми се падна Краун често вече почна всеки път да ми се падат епик карти. Всеки път. Само на чест стопени не ми се падат. Буквално само тогава не ми се падат. Прекол? Не. Я да си прекол, защото ви ще ме изоставите като. Тук ми воен бар без... Бе, да видим какво ще направи. Аз мисля, че нищо няма да направи. Добре. Скелетарми готови за скелетарми и той пък няма да пусне. Вей, как ме измаби, то си не бия. Сирен сама. Ще пуснем скелетарми. Знам, че има валка, не съм до килара. Не виждам валка. Някой в коментарите сега ще ми напише. Баси Кьора си видял валката и ще видят в клипа и преди да напишат коментар ще видят, че съм казал, че видях, че валката е там просто за леко разсейване, то вече беше стигнал докъде и нищо не беше разсейващо в той. Атака! Голхок! На кога ми се нападне? Не сега как да го успя. Махам от болката и не бях. Аз съм много лошичък. Шоутайм! Да стига. Оставам ли? Ей, то се най-силният. Ти да брех името от гоблините. Дай, можеш. Не можеш, бе, много си Кьорав. Като Кьорав консат визиш. Не. Тоест да ще пробвам един експеримент. Не, няма да го пробвам. Много е лош експеримента. Да, така. Гъм, смъртта беше точно в очите на героя. Зепинг, тинг. Тегнем ти вълчелото. Бебета. Скелетинс. Аз помислих, че скелетите ги пуска по различен начин. Аз помислих, че скелетите си ги пуска по различен начин. Защото
Не, валката помисли, че си ги пуска по различен начин. Тъй предположих, защото да не видях ти пусна той, което е добра идея. Няма да ги взема, видях ти. Гол! Бе, спи на място. Спи на място, войници. Добре, таката искам. Ако то знае, че сега с един гоблин барел. Чакай, ще го излъжим. Няма да го излъжим, аз губих. Няма да го искам да го излъжам. Как ви е саме? Един 6 левела побежда, пък 10 левела направо не може да ви изкочи на пръста. Какво в новата карта? Коя? Mortar. Mortar is coming. Ай, ще помня Mortar вместо запа. Винаги използвам вместо запа, защото така този запа е заменим. Добре, пускам един Mortar. Много е интересно. Какво? Правилно демич. Giant Scare това се върна. Се върна на пауза. Ай, жужа, тая рип. Вместо не използвам хубавия си дек. Защо да не съм меп. Просто гледах, че някой използва таковата Mortar. Аха, ще кажа Good Game. Good Game си, бро. Чакай, сега той ще ми каже Good Game. Два мортара. Сега ще ги изигравам. Нямаш право да идваш насам към тези земи на Орус. Ги закачам. Good game, ще му кажем wow. Аз заплаха. Това беше иска дума. Так ми каже thanks she. Good game! Не са фунсай. Моята е, че не е хубава карта. Някой го използват, ама те ни бият. Коя ползваха? В много съм героя в тези, тя е команд карта. Аз зато я използвам, защото е команд. Бе. Добре, какво да правим? Да, сабскрайбърите са. Първо, сабскрайбърите са. Второ, абонирайте се. Второ, изпратете коментар да искате да направим клан. И, нали, ще го кръстим някакво яко име. Ако искате клан. Четвърто, харесайте клипа. Пето, гледайте други клипове. Шесто, ще има още клипове, ще има още един клип след този, може би да, може би не, но не знам. И то веднага ще бъде качен в YouTube, то е следното. Аз бях Нубеге Трол. И това беше всичко. Довиждане от мен. Чао.